Добър ден! Днес ще говорим за способността на коронавируса да увеличава риска от развитие на рак при хората. След края на глобалната пандемия от COVID-19 започнаха да се появяват съобщения за промени в хода на рака при някои пациенти, прекарали тежки форми на COVID-19. Онколозите познават най-малко 7 вируса, които причиняват тумори. Те включват човешки папиломен вирус, хепатитни вируси, човешки херпесни вируси, вирус на Епстайн-Бар, херпесен вирус, свързан с ракома на Капоши, Меркел клетъчен полиомавирус и човешки Т-клетъчен левкемичен вирус. Коронавирусът и вакцинацията фактор ли е за израждането на нормална клетка в ракова? Този въпрос все повече започва да тревожи както пациентите, така и онколозите. Дългосрочните последици от епидемията в света все още се изучават. Заключенията за ролята на коронавируса и вакцинацията в развитието на рака ще бъдат направени след много години. Но днес пациентите трябва да знаят как да предотвратят рака в ерата на глобална пандемия и прибързани организационни и търговски решения. Днес можем да кажем с увереност, че вирусът е променил хода на рака при много пациенти. В това предаване ще ви разкажа за изследването на ролята на коронавируса и вакцинацията за раковото израждане на органи при хора, преболедували COVID-19. След което ще засегнем една актуална тема. Може ли вакцинирането срещу коронавирус да предизвика рак? В заключение ще говоря за методите за превенция на рака при пациенти, преболедували COVID-19 и вакцинирани. Описанието на видеото съдържа връзки към информация, използвана при изготвянето му. Скорошни проучвания показват, че пациентите, които са имали тежка форма на COVID-19, може да имат повишен риск от развитие на определени видове рак, като HER2 положителен рак на гърдата, рак на хранопровода, колоректален рак, рак на стомаха и дебелото черво и рак на белия дроб. Тук трябва да се подчертае, че изследванията в тази област са едва започнали и разполагаме само с предварителни данни. Днес е невъзможно да се каже, че SARS-CoV-2 и вакцинацията са причинили рак. Съществуват обаче рискове от злокачествена трансформация на тъканите. Какви механизми на действие на SARS-CoV-2 върху трансформацията на клетката в злокачествена вече са известни. Смята се, че SARS-CoV-2 може да използва различни механизми за въздействие върху клетките, водещи до канцерогенеза. Например, вирусът може да причини генетични и епигенетични промени, които засягат експресията на гени, свързани с развитието на рак. Установено е, че инфекцията с COVID-19 може да отслаби имунната система, намалявайки способността й да разпознава и унищожава раковите клетки. В допълнение, възпалението, причинено от коронавирус в хронична форма, може да доведе до увреждане на клетките и да създаде условия за растеж на тумора. Възпалението увеличава пролиферацията и миграцията на епителните белодробни ракови клетки. Високите нива на цитокини могат да увредят клетките и тъканите, увеличавайки риска от мутации и развитие на злокачествени заболявания. Противовъзпалителните фактори, интерферони тип IN и IL-10, обикновено се изчерпват по време на случаи на тази инфекция. COVID-19 може да причини дълготрайно увреждане на белите дробове, черния дроб и други органи, увеличавайки вероятността от патологични промени, включително предракови. Важен фактор за развитието на рак при пациенти с COVID-19 може да бъде липсата на кислород. Хипоксия, причинена от увреждане на белите дробове, което може да активира хипоксични сигнални пътища, които са свързани с развитието на тумори. COVID-19 може да реактивира пасивни вируси, като вируса на Епстейн-Бар. Коронавирусната инфекция може да увеличи нивата на свободните радикали, което води до увреждане на ДНК и може да стимулира туморогенезата. Възпалителните реакции могат да повлияят на хормоналните нива, което в някои случаи повишава риска от развитие на хормонално зависими тумори.
COVID-19 може да причини метаболитни нарушения, като диабет, който е рисков фактор за рак. Стресът по време на пандемията може да доведе до повишени нива на кортизол, което отслабва имунната система и може да допринесе за рак. След COVID-19 някои пациенти развиват белодробна фиброза, което увеличава риска от рак на белия дроб. Вирусната инфекция обикновено причинява повишена активност на възстановяване на ДНК, което увеличава риска от мутации. Индукцията на карциногенеза е свързана с много молекулярни събития, свързани с инфекцията SARS-CoV-2, като цитокинова буря и повишена честота на коагулопатия. Коагулационни събития като дисеминирана вътресъдова коагулация са чести при пациенти с рак. Това се дължи главно на освобождаването на фактори, свързани с рака, които значително увеличават заплахата от тромбоза и увеличават риска от ракови метастази. Важен механизъм на клетъчно злокачествено заболяване при коронавирус е активирането на имунната евазия на злокачествените клетки. Потискането на Т-клетките е важно за развитието на рак при оцелелите. В допълнение, SARS-CoV-2 може да стимулира канцерогенезата, като причинява оксидативен стрес, геномна нестабилност и разграждане. Така днес вече са известни начините, по които коронавирусът влияе върху канцерогенезата в тъканите на човешкото тяло. Това налага разработването на методи за предотвратяване на рак при преболедували коронавирус. За превентивните мерки ще ви разкажа в края на днешното предаване. Друга важна последица от епидемията бяха появилите се съобщения за възможния канцерогенен ефект на ваксините, използвани за предотвратяване на коронавирусна инфекция. Пресата има съобщения за повишен риск от рак след вакцинация. Появи се терминът турборак. Турборак е термин, който се появи в кръговете против ваксините и се използва за описване на предполагаем нов тип рак, който се развива бързо при хора, вакцинирани срещу COVID-19, особено с РНК ваксини. Поддръжниците на тази теория твърдят, че вакцинацията може да допринесе за развитието на агресивни форми на рак. Антиваксерите твърдят, че РНК ваксините могат да причинят или влошат рака. Например, те цитират теорията, че следи от ДНК, съдържащи се във ваксините, могат да се интегрират в човешкия геном и да активират онкогени, което води до развитие на рак. Въпреки това, тези твърдения все още нямат научна основа и са опровергани от много изследвания. Въпреки че според мен все още е рано да се правят изводи, тъй като канцерогенезата е сложен, дългосрочен процес, който зависи от голям брой външни фактори и вътрешни фактори. Заключенията могат да се обсъждат само много години или дори десетилетия след края на глобалната пандемия. Научните организации обаче твърдят, че няма доказателства, че ваксините срещу COVID-19 причиняват рак или допринасят за неговото прогресиране. Освен това, проучванията показват, че ваксините не променят човешката ДНК и не водят до увеличаване на случаите. Тук има много въпроси без отговор. Факт е, че промяната на човешкия геном е динамичен процес. Водещият фактор е времето. Някои антиваксъри посочват данни от системата за докладване на нежелани събития при ваксини. Те твърдят, че броят на случаите на рак се е увеличил рязко след вакцинацията. Въпреки това, тези данни често се тълкуват погрешно и не вземат предвид много фактори, като например съществуващи състояния или други причини за повишена честота. В дискусията между привържениците и противниците на вакцинацията трябва да се отбележи, че изследванията, проведени в тази област, все още са далеч от завършване и последствията от вакцинацията ще бъдат изследвани много години след края на епидемията. В тази връзка тревожна е прибързаността в изявленията на водещи онкологични центрове. Освен това е важен интересът на компаниите, произвеждащи ваксини, използвани за предотвратяване на коронавирусна инфекция. Възстановяването на пациентите от инфекция с COVID-19 или вакцинация изисква повишено внимание към здравето.
Превентивните мерки могат да включват следните препоръки. 1. Водете здравословен начин на живот. Необходимо е да се откаже или значително да се ограничи тютюнопушенето и алкохола. Пушенето е един от най-значимите рискови фактори за рак, особено рак на белите дробове. Ограничаването на алкохола също е важно, тъй като увеличава риска от развитие на рак на черния дроб, устата, фарингса и хранопровода. Балансираната диета е важна. Диета, богата на зеленчуци, плодове, пълнозърнести храни и фибри, може да помогне за намаляване на риска от някои видове рак. Опитайте се да избягвате храни с високо съдържание на захар, трансмазнини и преработени меса, колбаси. Редовна физическа активност. Доказано е, че физическата активност помага за намаляване на риска от рак на гърдата, дебелото черво и други видове рак. Препоръчително е да се занимавате с поне 150 минути умерени упражнения на седмица. Можете да научите повече за ефекта на въглеродния диоксид, произвеждан от клетките на тялото, върху метаболизма в човешкото тяло в съответните ми предавания, които са посветени на методите за укрепване на противотуморната защита на организма, ще намерите в описанието на това видео. 2. Контрол на теглото. Наднорменото тегло или затлъстяването е свързано с повишен риск от развитие на рак, включително колоректален рак, рак на бъбреците и панкреаса. Постепенната загуба на тегло под лекарско наблюдение може да бъде полезна. 3. Редовни медицински прегледи. Важно е да се подлагате на редовни прегледи и скринингови процедури, като мамографии, колоноскопии, HPV тестове и тестове за рак на шийката на матката. Пациентите, които са прекарали COVID-19 или са били вакцинирани, може да се възползват от обсъждането на персонализиран план със своя лекар. Наблюдение, особено ако имат наследствена предразположеност към рак или хронични заболявания. Наследствеността е особено важна, тъй като е свързана с устойчивостта на човешкия геном към действието на вируса. 4. Проследяване на състоянието на организма след COVID-19. Изследванията показват, че COVID-19 може да повлияе на имунната система. Хората с отслабена имунна система могат да имат по-висок риск от рак, така че трябва да се обърне специално внимание на превенцията на инфекциите, балансираната диета и здравословния начин на живот. 5. Избягване на прекомерно излагане на UV лъчи. Това ще помогне за намаляване на риска от рак на кожата. Използвайте слънцезащитни продукти, носете защитно облекло и избягвайте излагането на слънце по време на пиковите слънчеви часове. Контрол и управление на стреса. Хроничният стрес и последиците от него, като депресия и тревожност, могат да повлияят негативно на имунната система и цялостното здраве. Практиките за релаксация, медитация, йога, както и поддържането на психичното здраве, са важни за цялостното здраве на тялото. Ще разкажа също как източните лечебни технологии и човешкото съзнание влияят на метаболизма в съответния линк под това видео. Наблюдавайте дългосрочните симптоми и се консултирайте с вашия лекар. Ако забележите необичайни симптоми след COVID-19 или вакцинация, като умора, болки, внезапна загуба на тегло, промени в навиците на червата или кашлица, която не изчезва, свържете се с вашия лекар. Това може да бъде полезно както за проследяване на състоянието след COVID-19, така и за изключване на други възможни заболявания, включително рак. Тези препоръки ще помогнат не само за намаляване на риска от развитие на рак, но и за подобряване на цялостното здраве, което е важно за възстановяване на тялото след инфекция или вакцинация. Тъй като коронавирусът води до повишено съсирване на кръвта, важно е да се отбележи, че за профилактика на някои форми на рак се използват ниски дози аспирин, като се следи състоянието на стомашно-чревния тракт. Известно е също, че употребата на аспирин намалява проявите на коагулопатии по време на коронавирусна инфекция и вакцинация, поради което ниски дози аспирин могат да се използват за профилактика на рак при пациенти с коронавирус и вакцинирани хора.
Но когато използвате аспирин за предотвратяване на коагулопатии, е необходимо постоянно медицинско наблюдение. Това трябва да се помни, като се имат предвид страничните ефекти на аспирина. Благодаря ви за вниманието. В следващото предаване ще говоря за възможностите за предотвратяване на рецидиви и метастази при пациенти, които са преминали курс на лечение от рак и са прекарали COVID-19. Следващото предаване ще се фокусира върху ефекта на SARS-CoV-2 върху протичането на рака при пациенти с рак и прогнозата. Пазете се следващия път.